Искаш ли да спестиш пари за нещо конкретно? Целевите спестявания на Българо-американска кредитна банка ще ти помогнат да направиш точно това. Да спестиш сумата, която ти е нужна за определена твоя цел. Такова спестяване се открива бързо и лесно. След като избереш този продукт, въведи параметрите. Определяш каква крайна сума ти е необходима и слагаш име на целта. След това можеш да въведеш период, за който искаш да спестиш сумата, или месечна вноска, която можеш да отделиш. С това процедурата е приключена. Вече имаш зададена цел и ще трупаш пари в сметката на целта до нейното достигане. Освен това, банката ще ти даде и лихва върху парите, които отделяш. Можеш да внасяш суми автоматично или да преценяваш всеки месец каква сума да добавиш към целта. Гъвкав и удобен начин да събереш пари за своята нова мечта.